Аз съм Николета от NaoMart и с това видео поставям началото на поредица видеа, в които ще ви говоря за изкуство. И по-точно за моето изкуство, за това, което аз създавам, какво ме вдъхновява и каква е символиката и философията скрити зад него. Първата картина, която съм избрала да ви представя е ето тази, а именно аюрведична мандала. В нея са представени символите на пита, вата и кафа доша и петте елемента, които ги изграждат. Малко по-късно в това видео ще си поговорим какво представляват те, а отделно ще направя поредица видеа специално за аюрведа, в които ще говорим много по-подробно, както за самите доши, така и цялостно за аюрведа храненето. Ще готвим заедно по-аюрведични рецепти и като цяло ще се запознаеме с метода на аюрведа да се лекуваме и превантивно да предприемаме действия, с които да балансираме нашето тяло преди то да се разболее. Нека ви представя картината малко по-отблизо и какви са нейните елементи. Това са петте основни елементи, както и трите доши – вата, пита и кафа доша. Всяка една от тези доши се състои от два от основните елементи, а именно вата доша се състои от въздух и етер, пита доша от огън и вода и кафа доша от земя и вода. Това определя и състоянието на нашето тяло, зависимо от това в коя доша сме попаднали. Като ние се раждаме с една основна доша, тя е през целия ни живот, тя не се променя и една придобита доша, която можем да променим в зависимост от хранителен режим, географско разположение. Ако примерно сменим страната, отидем да живееме в Куба или в друга гореща страна, тогава ние ще увеличиме нашата пита. Ако отидеме на север, там ще увеличиме съответно вата. Защото вата е студена доша, а пита е най-горещата доша. В център на мандалата съм нарисувала лотос. Лотосът като символ на спокойствие, баланс и хармония. Това, към което се стремим чрез аюрведа да постигнем в нашето тяло, да излекуваме дисбаланса в него и превантивно да вземем мерки чрез хранене в правилния режим спрямо нашата душа, така че да не стигнем до разболяване. Ако все пак сме достигнали до разболяване, чрез връщане на баланса в нашето тяло с петте основни елемента да постигнем излекуване. А сега нека да разгледаме всяка една от дошите, както и основните характеристики на аюрведа. Аюрведа произлиза от санскритските думи аюр, което означава живот, и веда – знание, или с други думи това е наука за живота. Тя разглежда човека като хармонична, балансирана единица между ум, тяло и дух. Стреми се да поддържа баланса между тях чрез познанията за петте основни елемента и идеята, че те изграждат нашето тяло и всичко съществуващо около нас. Лечението се провежда персонализирано, за всеки човек е индивидуално. Първо се определя неговата доша или неговите доши и след това се определя както хранителен режим, също така и дневен режим, в който са включени упражнения, масажи, определени дейности, които той трябва да спре да прави или да намали. Например, може да трябва да ляга по-рано, или пък да се опита да не бърза толкова много през деня, ако му е прекалено много вата доша. Общо взето се определя лечението спрямо спецификите на конкретния индивид. Те използват различни билки, подправки, масла и други натурални съставки за лечение на различните заболявания и поддържането на здравето. Целта на аюрведа е не само да лекува болести, но и да ги предотвратява. Затова може да се използва знанията на аюрведа с цел превенция, да не се разболеем, да поддържаме тялото си в баланс през цялото време. Тя може да бъде полезна като допълнение към съвременната медицина или като самостоятелен подход за поддържане на доброто здраве и благополучие. Сега ще поговорим за основните характеристики на всяка една от дошите, като се има предвид, че тази информация, която давам, не е пълна, тя е частична, ще направя по-нататъка по-пълни видеа, но тук ще придобиете основна представа по какъв начин аюрведа възприема нещата, какво тя има предвид, когато говори за вата доша или за пита доша или за кафа доша. За
започваме с характеристиките на Вата Доша и си припомняме, че тя се състои от въздух и етер като елементи. Съответно, какви са качествата на въздуха? Това са качествата и на тялото, и на човека с прекалено много вата. Това са, например, сухота, прохлада, бързина, непостоянство, променливост, неспокойствие, точно като вятър. Телесните и характеристики, съответно, хората с повече вата, те са много слаби, вяли, с суха кожа и коса, трудно качват килограми, склонни са към студени крайници и обичат много да бързат, разбира се. Психичните им характеристики се определят с нервност, тревожност, несигурност, изпитват често стрес, няма добър сън, той е лек и повърхностен, непрекъснато генерират нови идеи, затруднения имат понякога с концентрацията и задържането на вниманието и имат много бърза мисъл. Това, пак казвам, са качествата на съответната доша, когато говорим, че тя е в дисбаланс. Т.е. доша е дисбаланс. Емоционалните характеристики на тази доша са свързани с променливо настроение. Те могат много бързо да проявят някоя емоция, но също толкова бързо и тя да отмине. Често са склонни към депресивни състояния, изолация, обичат да говорят и ходят бързо, но и бързо се умоляват. Всяка една доша има по 3 вкуса, които я балансират и 3 вкуса, които я дисбалансират от 6 общо вкуса, които съществуват. Съответно, при Вата доша вкусовете, които я балансират, са сладък, кисел и солен. А тези, които я дисбалансират, съответно са горчив, лют и стипчив. Да разгледаме храните, които балансират вата, за да ви стане по-ясно. Това са, разбира се, топлите, влажни, тежки и богати на мазнини храни, т.е. всичко обратно на нейните основни характеристики. Добре сготвените храни, тъй като вата доша има слаб метаболизъм и не може да обработва добре, ако храната е трудна, сурова, жилава по някакъв начин, трудно смилаема като цяло, точно за това след малко ще ви кажа кои са дисбалансиращите вата храни. Но за баланс също така са много подходящи супи, ориз, например басмати и кафяв са най-добри, киноа и пълнозърнести хлябове, всички млечни продукти, масло, разбира се, месо може, добре сготвено обаче, сладки картофи, тиквички, пъпеши, праскови, лимони, малини, смокини, пресни мандарини, киви, череши, форми, орехи, ядки. Всички тези неща и много други балансират тази доша, стига да спазвате основното правило – сладък, кисел и солен вкус. Те балансират вата. А храните, които я дисбалансират, съответно са бобовите, нахлутените, лещата, това са трудно смилаеми храни, сухи плодове, всичко, което е прекалено сухо, не е подходящо за нея, ечемик, елда, царевица, просол, ръж, говеждо, свинско, ягнешко са тежки меса, които не са подходящи за нея. Тя не успява да ги обработи добре. Зелето и всички газообразуващи храни не са подходящи. Кълновете или с други думи всичко, което е противоположно, както казах, на основните качества на дошата, съответно не балансират. Ако добавяме от същите неща, ние продължаваме да я дисбалансираме. Да погледнем сега Пита Доша. Тя се състои, както знаете, от огън и вода като елементи и съответно основните й характеристики са гореща, мазна и остра. А телесните характеристики на хората с Пита Доша, те са средни на ръст, нормални като телосложение, имат топло тяло, лесно се потят, кожата им е мазна, имат бенки и лунички, мека и тънка коса, която рано побелява. Те са енергични и силни. Психически те са интелигентни, умни, креативни, смели и практични. Имат много енергия, динамични и агресивни са. И понякога могат да бъдат много критични към себе си или към околните. Обикновено се справят добре с стреса и натоварването, имат силна дисциплина и самоконтрол. От емоционална гледна точка те са амбициозни и отговорни, стремят се към хармония и баланс в живота,
падъци малко перфекционисти, страстни, емоционално устойчиви и постоянни са. Техният стабилен нрав и равновесен подход към емоциите им помага да се справят по-лесно с житейските предизвикателства. Те са много уверени и решителни. Да минем към вкусовете, които балансират питадоша. Това са сладкото, горчивото и степчивото. И съответно тези, които я дисбалансират, са соленото, киселото и лютото. И съответно храните, които я балансират, това са сладките, охлаждащи и горчиви, като ечемик, ориз, овес и пшеница, сурови зеленчуци. Ето тази доша има добър метаболизъм и тя може да обработва сурови храни и, например, салатите са едни от най-подходящите за тях, тъй като бързият метаболизъм успява да ги разгради. Повечето плодове са подходящи, особено сладките, но се избягват киселите. Пилешкото месо и заешкото могат да балансират тази доша. Всички бобови растения, с изключение на червената и жълтата леща, са добри в малки количества обаче. Най-подходящи са черната леща, нахута и бокмунг. Прясното мляко, безсолни сирена, ги, което е пречистено масло, и кисело мляко също балансират тази доша. Докато храните, които я дисбалансират, са всичките ядки, тъй като те са тежки и мазни, червената и жълтата леща, доматите, репички, люти чушки, чесънът и суровият лук също, чили, джинджифил и карамфил също я дисбалансират. Като цяло, абсолютно всички доши се дисбалансират от алкохол, кафе и тютюн. Трябва да го имате предвид. Другото нещо, което ги дисбалансира абсолютно всяка една от дошите, това е липсата на сън, лягането прекалено късно и като цяло липсата на баланс между активност и пасивност. Не е добре за нито една доша. Сега ще минем към следващата и ще видим какво е характерно за кафа доша. При нея имаме елементите земя и вода. Съответно, основните характеристики са тежка и бавна. Като тяло, хората са здрави, едри, лесно качват килограми и трудно ги свалят. Имат едри кости, средна височина и мека, дебела кожа. Психически се характеризира с бавност, много добра памет. Учат бавно, обаче когато научат нещо, го помнят, точно както казват, като слон. Дълго време. Те са много спокойни, склонни са понякога към депресия и трябва да се внимава с това. Могат да бъдат мързеливи и пасивни, но също така са много упорити, привързват се, понякога са алчни, но са много грижовни и добри хора като цяло. От емоционална гледна точка, при тях е известно, че те са много търпеливи, лесно прощават, уравновесени и устойчиви са, ценят комфорта и удобството, разбира се. Кафа доша рядко изпитват екстремни емоции и обикновено са уравновесени в чувствата си. Определено ценят дълготрайните приятелства и са много добри слушатели. Ако имате нужда от помощ, от това да си поговорите с някой, те винаги ще бъдат насреща. В романтичните си връзки обикновено са готови да инвестират време и усилия, за да ги укрепят. И нека видим кои вкусове балансират кафа доша. Това са лютиво, горчиво и степчиво. А вкусовете, които я дисбалансират, съответно са соленото, сладкото и киселото. Като цяло е добре кафа доша да се храни само когато е наистина гладна. Може спокойно да пропусне ядене. Това не само, че не е проблем за нея, ми си е направо препоръчително. Добре е храната да бъде в ограничени количества, да не се прекалява с нея, а вкусовете да бъдат горчиви, степчиви и лютиви на вкус, като например елда, просо, ечемик, ориз и царевица, сготвени, но без мазнина. Всички зеленчуци са полезни за тях, а от плодовете полезни са например нар, дюля, боровинките и други от този тип по-степчиви вкусове. В умерени количества те могат да консумират черен и шарен боб, боб мунг, както и червена леща. Но от подсладителите единственият, който е добре за тях, е медът. Да забравят за захарта и всички останали подобни подсладители. Храните, които я дисбалансират, са млечните продукти, защото те най-силно образуват слуз в организма, която при тях и без това я има. Не е нужно да се увеличава още. Тя
развива бактерии, въобще като цяло не е добре да се прекалява с млечните продукти. В техния случай изобщо да не се консумират. Пържените храни, мазните, разбира, всичко тежко, мазно не е подходящо. Кореноплодните зеленчуци обаче също не са добре, както и тези, които са сладки, кисели и сочни. Месото не е препоръчително, добре е те да се спазват по-вегетариански режим и въпреки това в малки количества могат да ядат яйца, морски дарове, пилешко и заешко месо, сварени или печени, но никога пържени. Но като цяло никой от нас не е чиста доша или поне не е толкова често срещано да сме чисти доши. Нека разгледаме 7-те основни телесни типа според Аюрведа. Разбира се, първоначално са чистите варианти вата, пита и кафа, но много по-често ние срещаме комбинации, като например вата пита, вата кафа или пита кафа. Имаме пак рядко комбинация на трите доши, това е вата пита кафа или тридошовия тип, но те наистина не са толкова често срещани. Важното е като цяло да се съобразяваме с дисбаланса в момента, в който имаме. Ако има някаква изразена, дали ще е болест или емоционално или психически нещо, просто да видим към коя доша се отнася и съответно да балансираме нея, защото това са променливи неща. Първата и основна доша, тя си ни остава за цял живот. Нея си я балансираме цял живот. Обаче втората, тя е придобита и тя зависи от това какво ядем, къде живеем, дали е зима, дали е лято, какви навици имаме, дали много бързаме, сме свикнали да бързаме постоянно, дали се палиме лесно, избухваме, или пък сме мързеливи и ни мързи да отидем до залата или да си направим вкъщи 15 минути упражнения. Така че като цяло се стремиме към постигането на баланс и на трите доши. Добре е да познаваме и трите типа, за да може да знаем как да си помогнем. И толкова в това видео относно Аюрведа и дошите. В други видеа, както ви споменах, ще разкажа повече. А сега искам да ви разкажа какво ме вдъхновява да рисувам и да създавам моето изкуство. А това е именно възможността чрез него да предавам знания. Знания, свързани с нашето физическо, емоционално и психическо здраве, както и с начина, по който да гледаме на света малко по-философски и малко по-дълбоко обърнати навътре към себе си. Съответно, в други видеа ще разгледаме картини, свързани с сакралната геометрия, чакрите в йога и зодиите в астрологията. Също така, към всяко едно от тях ще направя, разбира се, и видеа много по-подробни за всяка една тематика. Скоро ще започна да правя и видеа, свързани с рисуване. Ще рисуваме мандали, ще рисуваме много красиви неща, ще имаме арт-терапевтично рисуване за малки и за големи. Така че очаквайте. Аз ви пожелавам прекрасен ден. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако не сте се абонирали за канала, може да го направите, знаете как. Ако ударите и камбанката, ще получавате известия за всяко видео, което качвам. Благодаря ви. И до скоро!